Знаете ли, че ДТЗ може да усети ток от само 0,03 ампера? По-малко от това, което е нужно да светне една LED лампичка. И въпреки, че токът е толкова малък, той е напълно достатъчен ДТЗ да изключи инсталацията за под 40 милисекунди, по-бързо от мигване на око. Знаете ли, че ET системата е единствената, която може да продължи да работи дори при реална повреда, без никакво прекъсване? Знаете ли, че в повечето домове и фабрики работи система, която е толкова бърза, че изключва тока още преди да разберете, че е имало повреда? Знаете ли, че в TN системите токът при повреда може да достигне 1000 ампери? Знаете ли, че ET системата може да работи напълно нормално, дори ако един от проводниците е вече в контакт с земята? Знаете ли, че една от най-незаменимите системи в електротехниката е тази, която почти никога не виждаме? Система, която стои буквално под краката ни и може да бъде разликата между безопасност и сериозен риск. Днес ще ви разкажа за заземяването. Тайната защита на всяка електрическа инсталация. И обещавам, че след това видео ще започнете да гледате по коренно различен начин на заземяването. Когато говорим за електробезопасност, първото нещо, което трябва да разберем, е заземяването. Това не е просто някаква медна жица, заровена в земята. Това е фундаментът на безопасната електрическа система. Заземяването създава път с нисък импеданс, по който токът от възможна повреда може да се отведе безопасно към земята. Така се предотвратява опасното натрупване на напрежение по метални корпуси на уреди, табла и конструкции. С други думи, ако нещо се повреди, заземяването е това, което спасява както техниката, така и човешкия живот. Заземяването изпълнява няколко важни функции и всяка една от тях е критична. Първо, защита от електрически удар. Ако изолацията се повреди, заземяването гарантира, че токът ще избяга към земята. Това позволява на защитните устройства, предпазители и автоматични прекъсвачи да изключат веригата моментално. Второ, ключово е за мълния защитата. Когато мълния удари, тя носи огромен заряд. Заземителната система е тази, която отвежда енергията безопасно в земята и предотвратява пожари, разрушения или повреди на инсталациите. Трето, предпазва от пренапрежение. Модерните сгради имат купчувствителни електронни устройства. Заземяването поддържа стабилен потенциал и намалява риск от повреди при комутационни или атмосферни пренапрежения. За да има единен подход по света, Международната електрическа комисия създава единен стандарт. Той разделя заземителните системи на три основни типа. TT, ET и TN. Кодировката не е случайна. Всяка буква има конкретно значение. Първа буква. Как е заземен източникът, трансформаторът? T от френското TR, неутралата е директно заземена. E, isolation, неутралата е изолирана от земя или свързана чрез висок импеданс. Втора буква. Как са заземени корпусите на уредите, консуматорът? Тере. Корпусите са свързани към локален заземителен електрод. N. Neutral. Корпусите са свързани към неутралния проводник на източника. Допълнителни букви само при TN. S. Separate. P и N са разделени по цялата мрежа. C. Combinate. Защитният и неутралният проводник са комбинирани в пен проводник. Тази система ни помага да разберем философията на заземяването във всяка отделна конфигурация. Знаете ли, че статичното електричество, което усещате като побутване през зимата, е само около 3000 волта? А мълнията, която заземителната система трябва да поеме, достига до 1 милион волта и повече. Ето защо доброто заземяване е въпрос не просто на стандарт, а на оцеляване. Системи TN Terre Neutral. Принцип на директното изключване. Знаете ли, че в повечето домове и фабрики работи система, която е толкова бърза, че изключва тока още преди да разберете, че е имало повреда? Система, която разчита на огромен ток на късо съединение, за да ви защити. Добре дошли в света на TN системите. Най-разпространените заземителни схеми в жилищното и индустриалното електроснабдяване. TN системите имат една ясна философия. Ако нещо се повреди,
включително ако фаза докосне корпус, трябва да се създаде много голям ток на късо съединение. Този ток е толкова висок, че принуждава автоматичният прекъсвач или предпазителя да изключи моментално. За да стане това, цялата система трябва да има изключително нисък импеданс по линия на повредата. И затова TN системите са толкова ефективни. Те са изградени точно с тази цел. TNC – класическият, но рисков вариант. TNC е най-старият тип TN система. Тук имаме 4 проводника, като един особен герой – PEN проводникът, който едновременно играе ролята на неутрала и защитния проводник. Това означава, че всички метални корпуси в инсталацията са свързани към този общ проводник. Предимство. Използва се един проводник по-малко, по-евтино е, но недостатъците са сериозни. Най-големият риск идва при прекъсване на PEN проводникът. Тогава корпусите на уредите могат да се окажат под фазово напрежение, което е директна опасност от токов удар. Затова TNC вече се счита за морално устаряла система. Среща се само в старите блокове и в уличното осветление, а в мокри помещения е напълно забранена. TNS се появява като подобрен и много по-безопасен вариант. Тук вече имаме 5 проводника, а неутралният N и защитният P са разделени по цялата инсталация още от трансформатора. Предимства. P и N са независими. Много по-висока безопасност. По-добра защита срещу електромагнитни смущения. Липсва риск, характерен за TNC при прекъсване на PEN. Единственият реален минус – по-висока цена за изграждане, защото имаме 5 проводник. Но TNS остава една надежна и безопасна TN система. TNCS – най-често използваният компромис. TNCS е хибридна система, която се среща в огромна част от съвременните инсталации. Тя започва като TNC с комбиниран проводник, но при входа на сградата се разделя на P и N. От тук нататък работи като TNS. Най-доброто от двата свята. По-евтина инфраструктура, дълги трасета с PEN, висока безопасност вътре в сградата, но има риск до точката на разделяне. Системата все още е уязвима, ако PEN проводникът се прекъсне. Затова мястото на разделяне задължително се заземява допълнително. При небалансирано трифазно натоварване или големи обекти с трансформатор е препоръчително да се премине към чисто TNS за максимална стабилност. И още едно важно правило. На PEN проводника никога не се поставят прекъсвачи или предпазители. Знаете ли, че в TN системите токът при повреда може да достигне 1000 ампери? Понякога дори над 10 000 ампера. Тези огромни стойности не са проблем. Те са желани. Точно те гарантират, че защитата ще изключи за части от секундата. Колкото по-голям ток, толкова по-бърза защита. Представете си електрическа система, в която защитата на дома ви зависи не от прекъсвача, не от предпазителя, а от едно единствено устройство, което следи за отечка на ток, милион пъти по-малка от тази при късо съединение. Звучи рисковано, нали? Добре дошли в TT системата. Една от най-често срещаните схеми в малки къщи, вили и селски райони. И една от най-деликатните от към защита. Системата TT защо е толкова различна от TN? TT системата работи на принципа на две напълно независими заземявания. Едно за електропреносната мрежа – източника, и едно локално за потребителя. Това означава, че корпусите на вашите уреди са свързани към ваш собствен заземителен електрод, а не към този на доставчика, както е в TN системите. Как работи TT системата? Пътя през земята и нуждата от ДТЗ. Когато възникне повреда, например фаза докосне металния корпус на уред, токът трябва да се върне към източника. Но в TT системата този ток преминава през почвата. През съпротивлението на вашия заземителен електрод RA и съпротивлението на заземяването на доставчика RS. Това са две съпротивления едно след друго и резултатът е ясен. Импедансът става висок, а токът твърде малък, за да задейства обикновен прекъсвач.
Точно за това ТТ системите разчитат на нещо друго. ДТЗ – устройство за защита от остатъчен ток. ДТЗ реагира на много малки отечки от 30 мА, 100 мА, а изключва за части от секундата. В ТТ системите ДТЗ не е препоръчително, то е жизнено важно. Ако искате да научите повече за ДТЗ, изгледайте това видео тук. Безопасността на ТТ системата зависи от това колко добро е вашето заземяване. Стандартът казва, че при повреда напрежението на добир не трябва да надвишава 50 В. Това условно е описано в тази формула, както виждате. Например, при ДТЗ от 100 мА, максималното допустимо съпротивление е 50 В, делено на 0,1 А, което е равно на 500 Ома. Но това е горната граница. Практиката под 30 Ома е отлично, над 100 Ома често е недопустимо. Ето защо електротехниците подобряват заземяването чрез допълнителни електроди, влажна почва или специализирани смеси. ТТ системите са масово разпространени в къщи и вили в райони с стълбово захранване. Навсякъде, където доставчикът не осигурява пен проводник, но те имат един особен риск. Защитата ви зависи изцяло от едно устройство ДТЗ. Затова се препоръчва две ДТЗ-та в серия. Така наречената селективна защита. Ако първата откаже, втората спасява системата. Устройства за защита от пренапрежение, аресторна защита. ТТ е по-уязвима към атмосферни и комутационни пренапрежения, но има тънкост. Аресторната защита трябва да е свързана така, че да не създава излишни отечки, които да задействат ДТЗ без причина. Особено ако е поставена след него. Ако искате да разберете повече за аресторните защити, изгледайте това видео тук. Знаете ли, че ДТЗ може да усети ток от само 0,03 ампера, по-малко от това, което е нужно да светне една LED лампичка? И въпреки, че токът е толкова малък, той е напълно достатъчен ДТЗ да изключи инсталацията за под 40 милисекунди, по-бързо от мигване на око. Система ET – Isolation Tere – максимална непрекъснатост на захранване. Какво правим, когато токът просто не може да спре? Когато дори при повреда системата трябва да продължи да работи без значение какво се случва. Има една електрическа система, проектирана точно за това, за да работи дори когато нещо вече е повредено. Добре дошли в света на ET системите. Където безопасността и непрекъснатостта вървят ръка за ръка. ET системата е създадена за среди, в които дори секунди прекъсване на електрозахранването могат да бъдат фатални. Или да костват огромни щети. Тук захранващият трансформатор е или напълно изолиран от земята, или свързан чрез резистор с много висок импеданс. Точно тази изолация е това, което прави системата уникално стабилна. Тук идва най-интересната част в ТТ системата, когато възникне първата повреда към земя. Първо, нищо не се изключва. Няма прекъсване на тока, инсталацията продължава да работи нормално. Но защо? Защото източника е изолиран и токът на отечка е толкова малък, че защитите не реагират. Това е огромно предимство, особено в болници или критични индустрии. Но има една важна подробност. Потенциалите на другите фази спрямо земята се увеличават. Това означава, че ако възникне втори дефект, системата вече се държи като TN или TT, и защитата изключва незабавно. Пазачът на ET системата е AMD – мониторинг на изолацията. Понеже системата не се изключва при първи дефект, тя би била опасна, ако не разберем за него. Затова ET системите задължително използват AMD устройство за мониторинг на изолацията. AMD следи състоянието на изолацията в реално време. Как работи? Подава измервателно напрежение към земята. Наблюдава генерирания ток, изчислява изолационното съпротивление и ако падне под критична стойност, алармира. AMD може да засича както симетрични повреди във всички проводници да деградират някак, така и асиметрични, само един проводник да има проблем. Без AMD ET системата просто не може да съществува безопасно. Къде се използват ET системите?
ИТ системите са най-предпочитени там, където прекъсването на тока е недопустимо. Например, здравеопазването, операционни зали и интензивни отделения. Апаратурата трябва да работи без прекъсване. Експлозивни среди, мини, нефтени платформи. Минималният ток на повреда намалява риска от искри и взрив. Критични индустрии, производства, при които спирането на електрозахранването означава милиони загуби. Да, ИТ е по-сложна и по-скъпа, но тя предлага най-високо ниво на контрол, безопасност и ранна диагностика благодарение на AMD. Знаете ли, че ИТ системата може да работи напълно нормално дори ако един от проводниците е вече в контакт с Земята? И че в операционните зали това е напълно стандартна практика. Първият дефект не спира апаратурата, за да не се прекъсне животоспасяващата процедура. И така, след толкова много различни системи, защитни механизми и технически особености, как човек да избере коя е правилната? TN, TT или ET. Всяка от тях е създадена с конкретна цел. А правилният избор може да бъде разликата между безопасна, надеждна инсталация и сериозен риск. Изборът на система за заземяване никога не е случайен. Той трябва да отчита колко важна е непрекъснатостта на захранването. Каква е чувствителността към шумове и смущения? Каква е околната среда? Какво изисква нормативната база и, разбира се, какъв е бюджетът? Една система може да е по-евтина, но по-рискова. Друга по-безопасна, но по-скъпа. Трета да дава максимална непрекъснатост, но да изисква сложно оборудване. TN, TT и ET не са просто три букви. Те са три коренно различни философии на електрическата безопасност. TN системите, TS и TNCS, източникът е директно заземен. Защитата разчита на висок ток при повреда. Изключването е моментално и безопасно. И широко използвани, но зависи от качеството на PEN и P. В ТТ системите потребителят има собствено заземяване. При повреда токът е малък, затова задължително се използва ДТЗ. Безопасността зависи изцяло от ДТЗ, често срещано в къщи, вили и селски райони. ТТ системите са изолирани от земя. При първа повреда няма изключване. Необходим е AMD за постоянен мониторинг. Най-надежните за критични зони, но и най-сложните и най-скъпи системи. Ако трябва да ги сравним накратко, TN е бърза, TT е чувствителна, а ET е непрекъсната. TN системите работят с високо съпротивление, важно е и ниско RA. Често се добавят допълнителни електроди или се подобрява почвата с проводими смеси. Защита от пренапрежение, независимо от системата. Аресторната защита е абсолютно препоръчителна. Тя поема удари от молни или комутационни пренапрежения, като за части от милисекундата сваля съпротивлението си и пропуска импулси към земята. ТТ системите. Двойна ДТЗ защита, тъй като ДТЗ е единствената защита. Препоръча се двустранна селективна защита. Главна селективна ДТЗ и вторична ДТЗ за подкръговете. Така отказът на една ДТЗ няма да остави сградата незащитена. Знаете ли, че ИТ системата е единствената, която може да продължи да работи дори при реална повреда, без никакво прекъсване? И че ТТ системата в много страни са законово задължени да имат минимум две степени на ДТЗ защита, именно заради риск от отказ. Сега вече имате пълната картина за заземяващите системи и тяхната роля в безопасността на електрическите инсталации. Както вече казахме, тия системи ни показват как икономично и ефективно може да осигурим бързо изключване при нисък импеданс. Изборът на подходяща система е въпрос не само на стандарти, но и на практическа нужда за безопасност, надежност и непрекъснатост. И докато обсъждахме различните системи и тяхното приложение, нека не забравяме, вие сте част от нашето електрическо общество. Аз сега ви питам, коя система бихте избрали за своя дом или проект и защо? Оставете коментар по-долу. Интересно ми е да чуя вашето мнение. Ако сте харесали видеото, абонирайте се за канала. Натиснете камбанката, станете член на нашето електрическо общество или ни подкрепете чрез бутона Супер Благодарност. Благодаря ви, че гледахте!
и нека електричеството винаги бъде под контрол. Чао, чао!